И какво става, хора? Здравейте на всички! Честит втори адвент! Днеска по традиция е втори адвент и това е вторият поред празник преди Коледа. И сега да ви кажа. Вчера си изкарахме много яко. Подариха ми ето този смарт часовник. Обаче все още не мога да му разбера, тъй като той е съвсем нов и е на друг език. Сега да ви покажа и първия. Първия си работи, на него му разбрах всичко. И така. Скарахме си страхотно, всичко е наред. И аз съм много щастлив. Както знаете, във вторник пътувам при майка ми. Ще изкарам там един месец за Коледа и за Нова година. Ще има много забавление, ще има подаръци. Всичко ще е както си му обичаят. И така. Сега по същество. Този влог, който снимам, е за предаванията Big Brother и Ергенът. Наистина съм много възмутен от държанието на сегашните хора, които участват в него. Такова лошо поведение към съквартирантите, такива цинизми, ама такова пошло държание не бях очаквал. Сигурно ако бях влязал в някои от двете предавания Ергенът или Big Brother, със сигурност щях да ме изгоня точно на първата седмица. Или щях сам да си тръгна, ако бях забелязал как се държат в днешно време. Изгледах няколко клипчета в Фейсбука там, в Ергенът и в Big Brother. И както казах в предният влог за агресивното поведение на Иван от Big Brother, значи такива хора просто не трябва да бъдат допускани сред нормалните хора въобще и сред такива предавания, реалитета или каквото и да е там. Защото това са продукционни предавания и ако някой влезе и се излага и се държи като маймуна, бива изгонен още на втората седмица. Забелязал съм колко агресивно и колко невъзпитано държание показват участниците в предаването, най-вече в Ергенът, защото забелязах особено жените. Такова безобидно заяждане, ма такива злобни подмятания. Направо човек би се изповръщал, с извинение, че го казвам. Такова поведение, ама направо ще кажеш, че все едно са ги вкарали там с цел да покажат колко са известни. Не, те въобще не са известни. Напротив, излагат се, че даже дори се държат и по-зле се държат и от едно 15 годишно хлапе. Да коментирам сега малко от Ергенът. Изгледах няколко клипчета аз във Фейсбука и ми направи лошо впечатление как се държат. Значи наистина не искам да обидя някой, ако някой изобщо е фен на Ергенът или на Big Brother, но искам да кажа, че ако някой гледа тази подобна простотия, ще се засрами. Аз направо добре, че не ги гледам тия предавания вече. Аз гледам по-скоро стари предавания, такива, в които имаше интерес, смисъл да се участва там. Предаванията бяха преди време по-хубави. Къде са ги извадили тия Ергенът и продължението на Big Brother? Значи Big Brother имат най-нисък рейтинг, според мен. Ергенът просто не ми се коментира. Но просто искам да кажа, че такова поведение към тези, които са участници в него. Мъжете горе-долу са разбрали, що за стока са тия жени, които участват в Ергенът и се излагат. И как само се обиждат, маля, като изгледах тия клипове, направо не можах да си намеря място от нерви. Наистина толкова пошло, толкова грозно поведение. И то на жена. Или въобще жена към мъж. Как можеш да кажеш на мъж, примерно, че е нахален или че не знам си какъв. То е с цел да го разкараш. Ама аз направо не мога да си обясня. Добре, че все още съм ерген и не съм случил на жена. Защото представете си, ако тази жена, ако след време имам връзка или въобще имам семейство и деца, ако след време тази жена се окаже
подобие на тези, които видях в предаването Ергенът. Направо човек би се хванал за главата. Толкова грозно, толкова пошло поведение от страна на жена към мъж или въобще към друга жена или участничка. Направо не мога да си го обясня. Ергенът и Big Brother просто вече не ми допадат. А и то сега нали, в 21 век е нормално, нали, за някой да се излагат по този начин. Ама защо трябва да го правят в реалити предавания, а не в къщи? Не знам кой ме е платил да участват в такива продукции. Въобще, ако става въпрос за Big Brother или въобще за някое друго предаване. Такова поведение, такова подлизурство, с извинение, че го казвам. Това не е съвкупност на нормални хора да се държат по този начин. Значи аз искам тук да вметна. Не може един човек на 20 години или на 30 да се държи като някой хлапак от училище или от детската градина. С цел заяждане или с цел да привлечеш вниманието на някой, който въобще не иска дори да те слуша. Това е сериозно, драги зрители, и не искам да обидя никой, но просто Ергенът, това предаване трябва да се спре. Наистина. Това предаване трябва да се спре. Защото в него участват само хора, които имат само високо самочувствие и имат високо его. Не мога да разбера защо такива предавания трябва да се пускат в ефир. Едно време преди 25-30 години имаше по-интересни предавания. Имаше по-нормални участници, имаше награди, имаше дори томболи. Къде са ги пуснали тези Ергенът? Направо ужас. И започвам да си задавам въпроса, а дали за в бъдеще тези хора ще бъдат сред нормалните, ако се държат по този жесток начин, какъвто го показват по предаванията и по телевизията. Наистина, съжалявам, че въобще казвам това, но трябва да се замислите за предаването Ергена, защото там се държат много по-зле от Big Brother. Но и двете предавания не са ми симпатични вече. Просто това поведение към жените или още към мъжете, мъжете те си мълчат, те не обръщат особено внимание. Или поне коментират това, което се говори, или просто обясняват начина на поведение на другия. Аз добре, че не гледам тия предавания Ергенът и Big Brother, защото там участват сега само хора, на които им хлопа дъската и които дори са и под моето ниво. Защото аз съм сред нормалните хора и никога не бих влязъл в такива продукционни предавания. Ергенът и Big Brother. Това е простотия. Простотия душия. И за какво си влязал там? Да се излагаш и да показваш колко си известен. И още на първия вторен ден да обидиш хората, с които са се запознал току-що и вече си станал приятел. Не става. Затова искам да ви кажа, Ергенът и Big Brother никога не би ги погледнал отново. Едно време Big Brother беше по-интересен, но сега спрях да го гледам именно не само заради агресията на Иван, а само заради участието на другите хора и видях как се държат там. Въобще пошло и грозно. Сигурно ако бях там, щях да им направя забележка, да се държат малко по-добре. Не, че го играе психолог, ама хора трябва да си имаме нормално отношение, морал и дисциплина. Казвам ви го от опит, защото след време, не дай си Боже, нещо стане. И тогава какво правим? Просто не трябва да има повече такива предавания като Ергенът най-вече. Това ще е влогът. Надявам се да ви хареса. Ако е така, ударете палец нагоре и се абонирайте за канала, за да получавате известия, когато кача ново видео. Пожелавам ви весели празници и весело посрещане на новата година. Ще снимам сигурно, не знам кога, но ще намеря време. И не забравяйте, че ви обичам. И ако все още гледате Ергенът или Big Brother,
Съветвам ви да спрете да ги гледате тия предавания, защото в тях участват хора, които не се държат нормално. Ние сме нормални хора и трябва да гледаме по-нормални предавания. Дори да са стари, те бяха по-интересни. Ще се видим от някои другите ни влогове. Чао, чао! Обичам ви!